фляг, една туба, фляг, една земя и давай пада в липа. Дапин. Здрасти хора, днес ще покажа как може да се направите скин в Майнкрафт без купена игра. Това не знам какво прави тук, това какво прави тук и това какво прави тук. Ще го слагам при Меси. И ще слагам Меси в екрана. По-хубаво ще си. Няма. И каква снимка мога да слагам и да слагам и аудито. Това аудисто или добре. Ако си дай да палец на добре. Заради това да минава ни. Значи влизате в Google. Чакай, даже няма да я покажа. Значи влизате в Minecraft net. Да, нет. Skin.minecraft.net една черта skin, още една черта и окей. Skin.minecraft.mini. После се изберете на какъв се скин. Аз избрах този. Хайде, покажи му името. Ето. После хора, излизате от тук. Значи, после влизате на Minecraft. Чакай даже да видя някакъв си друг скин. Да кажем той. Сега ще го намия. Чакаме. Ще направя още един Battlefield без късмет. И не стана. Вече му виждате ли? Стана ли или не? Стана ли това? Да. Ще пробваме на скина с Juran 75. Juran 75. Ако ме да открия топ. Да си вижда скина какъвто и да е, ако не може да му работи. Аз бях с този скин, с този. От тук може да избирате всички скинове, само трябва да намерите имената. Може да се направите тук един. Първата на лайка на палец. Така. После ако искате да го махате, после се излизаше. Да. Натискате, ето там е готово. Майнкрафта нещо е готов ли? Аз отначало влизам човек. Да чакам 50 минути. Значи това да го слагаме там. Чакайте. Се вижда цялото. Да, ще се направи така. Хора, когато влизате, значи чакайте, начало ще ви покажа. Значи, първо влизате в skin-minecraft.net една черта, skin, още една черта. После влизате на Minecraft и натискате някакъв си това. Където пише Minecraft 1.7.2 и после ще напишете това име, но няма да ме напишете. Просто да кажем това име. Го написате. Моето не... Сега ли е? Какво е? Кажете ми. Аз ще го направя лъл. Хора, ще намеря друг скин, защото това бука Люли, Джули, не го разбирам. После ще намеря трим в един скин. В 3 къндърстрите. I am the one, D the one, C the one. И благодаря ви за гледанията. Да кажем Бътман. Не Бътман. Не, него не е много. Ето това ще направим. Този скин, дето е в TNT. Или пък ето този, ето. Че влизате в Minecraft. Кръшни ме. После напишете името. Голямо М. Мату
Go. После натискате play. После натискате play. После си лягате така и чакате да ви зарита. Ето така лягате. Хайде да ви покажа така. Стана ли? Ето така може да си направите някакви си нищо там. После дигате камерата. Правите на голям екран. Правите така. Влизате на някакъв си сервер. Гол къде е? Гол, къде си гол? Аз го изтрих. Няма нищо. Влизаме на твоя сервер. Сега ще направя да бъдете. Готови сте? Пух. Направихме го. Хайде, ще стане. Стана. Така. Взимате копчето на ръката. Значи пляскате 2 пъти. 3 пъти да. Но 2 пъти. Пляскате, правите така. После взимате на ръка. Сега ще трябва да чакаме няколко 25. Нямаме друг избор, ще чакаме 25. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Хайде! 10, 8, 7, 6, 5, 4. Аре, той още на 7 ме. Почти клипа свърши. Ди, трябва да покажа на хората някакси целият клип. Когато стане идвам. Май стана. Чакаме. Чакаме да се отвори. Аре бе! Що ми бъгва? Май не стана скина. Не ми хора, за съжаление, не може да направя заради това чачо. Дойдех от начало, хора, моля да стане. Оттам лягате и чакате. Лягате и чакате. Така спана ли става, бе? Ставата постои. Дано сега да стане. Ако не стане, направо клипа свършва. Молята стани, молята. Молята много се постарах сега. Мисля, че ще стане. По-бързо, докато клипът не е свършил. И хора, както видите, стана. Ако сте харесали, дайте по заради това, чао!